Тук сме с Благойчо. Пак се насра на задната седалка. Генгстер. Генетичен материал. След баня кеф. Коп. Заедно на пазар. Какво става? Биф с Преслав, защото е пълен идиот. Че пак прави простоти. Това е много добре, брат. Може той да пица. Ой, ламио. Цънк. Аз бих всичко. Голям крали марковски хуй. Ео! Мене ми беше скучно и неприятно в началото, а после стана окей, защото стръгнаха повечето. Умряли? Какво? Играете ли играта? Ние се чувстваме като пълни олигофрени. Този. Как се казва? Пешо. Пешо? Той ме гледа. Мистерията не е разгадана. Абе, каската ми се мърда. Искаш да отида за един душ гел набързо. Защо се спомня на земята? Не бе! Ерик! Карай, Ибрахиме, песни, ебал съм те в задника десни. Много ми е гадно. Много е гадно тук. Ужасно е, да. Вратител, брат. Да, право да се трябва. Ние да имаме манго и малина. Аз не се вече.